Ще ви помоля да се изправим в уважение към Божието Слово и да прочетеме един текст от него. Послание към евреите, глава 4, стих 11. За това нека се постараем да влезем в тази почивка, за да не падне някой в това да дава същия пример на неверие. Защото Божието Слово е живо, действено, по-остро от всеки меч, остър и от двете страни пронизва до разделяне душата и духа, ставите и мозъка и издирва помислите и намеренията на сърцето. И няма създание, което да не е явно пред Бога, а всичко е голо и разкрито пред очите на този, пред когото има да отговаряме. И така, като имаме велик Първосвещеник Исус, Божия син, който е преминал до най-високите небеса, Нека държим това, което сме изповядали. Защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите слабости, а имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак е без грях. Затова нека пристъпваме с дразновение към престола на благодата, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага в подходящото време. Амин. Може да седнете? мили брати и сестри, от текста, който прочетахме и от това, което говорих миналия път, има една тема в Библията, която казва за Божиите ръце. И от една страна е опасно нещо човек да е в Божиите ръце, да попадне в Божиите ръце. От друга страна Исус, когато умира на кръста, казва, отче, в твоите ръце предавам духа си. Та очевидно е, че да си в Божите ръце може да е и добро, може и да не е добро за тебе. И не е добро, ако си противник на Бога и накрая му паднеш в ръцете. Но е много добро, ако си с Бога и си в Неговите ръце. Миналия път говорихме за това, как църквата в това време, както и за жалост се случва и в днешно време, някои хора просто си казват, няма смисъл от тая църква, няма смисъл от вярата, мани го той Исус, мани ги тия неща, аз искам да се върна към старите си привички, обичаи и начин на живот. Автора на Еврей казва, не може, не дей така, с Бог шега не бива. Имаме пример в Стария Завет, в който хора, които а, им е проповядвано Божието Слово, но те изобщо не са вярвали в Него. Просто е така било приятно да са с Бог. Има храна, има вода, има кафе, има, знаете ги, нещата. Но никога не са повярвали в сърцето си. Текста казва, Бог разбра какво има и каза, никога няма да влязат в моята почивка. И автора казва, внимавайте, внимавайте. По това време страха на хората беше, всичко беше добро до момента, в който не отидаха в пред на границата на обещаната земя. И видяха, че там има великани, има изполини, има високи хора, има, има, бойни хора и се оплашиха. Т.е. не се довериха на Бог. Бог им беше казал, тази земя е ваша, аз ви я давам, аз ще защитавам, аз се грижа за вас. Хората до такава степен луднаха от страх, неверие в Божиите думи, че ни казва текста, искаха да убият Моисей, Божия човек, с камъни и тогава Господ се намеси. Те се страхуваха от една група, явно са били някакви високи и бойни мъже, които са ги наричали енаковите синове. Сигурно са били мутрите по това време и са се притеснявали от тях, обаче Бог им каза, вас ва е страх от енаковите синове, вас трябва да е страх от мене. Защото тях аз съм ги създал, те са нищо. И автора на Еврей казва, Вазва е страх, че като християни може да ви гонят, може да ви преседват, може да ви обиждат, може всякакви неща да има, но трябва повече да ви е страх от Божието Слово и казва, защото Божието Слово е живо, действено, по-остро от всеки меч, остър и от двете страни. Значи той като влиза да реже, не реже от едната страна, реже от двете и разделя и разделя много дълбоки неща. Духшата от Духа ставите и мозъка. Това е много дълбоко да, да влезе ножа. Продължава, издирва помислите и намерението на сърцето. Тоест, автора казва, че когато попаднеш в Божиите ръце в неверие, Божието Слово ще издири защо е било това неверие. И сега много има извинения, ама те кръсноносните походи, виж християните, какво са направили. Или пък от рода на, ами ако Бог е добър, защо има зло? И почват едни теории, теореми и глупости. Обаче, когато се изправиш пред Бог, вижте стих 13, какво казва, няма създание, което да не е явно пред Бога, а всичко е голо и разкрито пред очите на този, пред когото има да отговаряме. Автора казва, когато се изправиш пред Бог, Бог ще погледне намерението. Защо не си искал да вярваш в Бог? След като Той ти е дал благата вест. Ще бъдеш, много интересни думи, гол и разкрит. Някои хора в момента, а, ама то, ако Бог е любов, що е мазло, нали? Знаете, те обикновените неща. И хора, които са нови във вярата, не могат да отговорят на това. И, и другите хора си мислят, че са победили. Но когато се изправиш пред Бог, гол си и разкрит си. И Бог ще пониже всяка една част от твоето тяло, чрез Словото си, за да разбере намерението ти. Защо ти си бил против Бога? Библията казва на друго място. Исус казва, не се бойте от тези, които убиват тялото. Тук може да включваме болести, тук може да включваме зли хора, хора, които правят лоши неща, а душата не могат да убият. От това не се притеснявайте, казва Исус. Но по-скоро се бойте от онзи, Бог, който може и душа, и тяло да погуби в пъкала. Ние имаме нашия страх, сложен на грешното място. Както хората в Стария Завет. Те ги беше страх от енаковите синове. И затова не искаха изобщо да следват Господа в живота си. Бог им каза, о, не, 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 не от тях трябва да е страх. От, от, мене с мен шега не бива. Аз съм милостив, аз съм благодатен, аз съм всесилен, всемощен, аз съм вселюбящ, обичаш, но с мене шега не бива. С мене не можеш да правиш каквото си ам, искаш. Та ако си невярващ, ако си вярващ, извинявайте, има трудности в живота. Трудно е да, да си изградиш една дисциплина, да се молиш всеки ден. Трудно е да изградиш една дисциплина, да четеш Библията всеки ден. Трудно е, когато някои те ядоса, когато те нагреят, трудно е да постъпваш както Исус би постъпил. Трудно е да понасяш. Любовта дълго търпи. Любовта всичко понася. Любовта не е безобразни, че не се гордее. Трудни са тия неща. Обаче е още по-трудно, когато си невярващ, защото тогава падаш в ръцете на Бога. И Бог, като тръгне да изследва защо не вярваш, Той стига до намеренията ти. Не до приказките, не до извиненията ти. Колкото и да са научни аргументите ти, ти и това, пред Бог заставаш гол и а, открит. Няма нищо. Което да те скрие. Та, до тук разбираме, автора казва, има две групи в тая църква, към която пише и това е всяка една църква. Има една група, която е повярвала, която се е кръстила, която изповядва Христос. В техния живот работи плода на духа, радост, любов, мир, дълготърпение, кротост, смирение, себеобоздание. Такъв човек отдалече като го видиш, Разбираш, че нещо странно има в него. Странно добро говорят. Това е човек, около който искаш да бъдеш. Защо? Защо? Защото в него е богоподобен характер. Плодът на духа се намира в него. Ама ние знаем, че има в църквите и друг вид християни. Наприказки са перфектни. Дори по-хубаво говорят от тези, които са истинските християни. На го докарват и всичко, обаче делата им няма капка, капка доказателство че има промяна в тях. Няма капка доказателство, че Бог живее в тях. Няма кротос, няма смирение, няма себеобоздание, има егоизъм, има да е на моята, има моите права да не са потъпкани и тия неща. И автора на Еврей казва и говори на двете групи, тук той ни казва, едните са, няма да намерят никакво спасение, а другите ще намерят. Той казва, внимавайте, да не би накрая да не се окаже вашата вяра да е била само на приказки. Ако е само на приказки, автора казва, докато е днес, не закоравявайте сърцето си, когато чувате неговия глас. Господ ви предлага спасение, предлага ви и, и сила. Защо е причината? Стих 15 а, ни казва. И така като имаме велик първосвещеник Исус, Божия Син, който е преминал до най-високите небеса, нека държим това, което сме изповядали. Автора казва в този стих, нека начинът ти на живот и приказките ти да не си противоречат. Не дела, а думи, спомняте си. А не думи, а дела, казваше казва Шелевски. Автора на Еврей казва, точно това, приказките, които говориш за Бог, нека да са потвърдени чрез твоите дела. Че Бог е велик, че Бог е свят, че Бог ти помага, че Бог се грижи с това, че Бог това, Той е назначено всичко това да те променя. Не може да си същия. Не може да си стария. Бог е толкова силен. Той не само те съпонисва той ти измива, той премахва всичко мръсно и лошо в тебе. Обърнете внимание на една интересна дума, която казва нека държим това, което сме изповядали като, като заповедна форма. Нека да устояваме в това, което сме изповядали. Кое е това, което сме изповядали? До тук текста не казва, че няма друг посредник между Бог и човек, освен Исус, Божия Син, Богочовекът Исус Христос. Няма друг. В момента, в който сложиш някой друг човек, ти си объркал цялото християнство. Няма друг посредник между Бог и човек. Това е много важно да го осъзнаем. Само той е този, който е слязал от Бог при хората и само той е този, който от хората прави мост. Към Бога. Сам Исус казва, Аз съм пътят, истината и живота. Никой не отива до Отец, освен чрез мене. Да не вземем да се объркаме, евреите по това време са били решили да се върнат към стария начин на живот, където има обичаи, където има традиции, където има жертвоприношения на животни, които трябва да, да бъдат тези, които да, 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 да изчистват греховете. Автора казва, о, не, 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 ние имаме изповед и нека държим тази изповед. Няма нищо по-велико от Исус. Исус е по-велик от пророците, Исус е по-велик от ангелите, Исус е по-велик от Мойсей, Исус е по-велик от Исус Навин. Това са героите на, на Стария Завет. Няма никой като Него. Нашата изповед е единствено и само Исус Христос. Затова се наричаме християни. И името е дарено от изишници. Защото чуват християните да говорят за Исус, за Исус, за Исус в Антиохия. И накрая си казват, ми е само за Исус Христос, за Исус Христос, Исус Христос. Значи са християни. Те, които говорят за Буда, са будисти. Та нашето име, ние не сме си го присвоили. На нас ни е дадено от езичника, защото християнин е осъзнал, че това, което държим е нашата изповед, единствено и само че Бог Син слезе на земята, живя праведния живот, който ти и аз не можехме да живеем, умря на кръста, като понесе целия грях, твоя и моя върху себе си, и в момента ни предлага една прошка, която ние можем да получим. Какво означава да държим това, което сме изповядали? Как можем да държиме нашата правилна изповед. Как можем да я опазим? Как може да я запазим? Първото нещо е обич към Господа. Тук да не вземе да се обърка някой, има символ, символи на вярата, никейския, апостолския, които църквата има. Те са за да имаш правилно богословие. Те са нужни, те не са лоши. Но тук не се казва нещо друго. Да държиш това, което изповядваш, е като имаш обич към Господа. Като се осъзнал Той какво е направил за тебе. Като напълно разбереш, че ти е простено, като напълно разбереш, че Той иска да ти благослови, като напълно разбереш по-нататъка, че Той е велик Първосвещеник. Много е важно да обър внимание. Каква беше ролята на Първосвещеника по това време? Да е посредник между Бог и човек. И веднъж годината той отиваше в Светая Светих, най-святото място в храма, принасяше жертва от името на народа, нали, той е посредника, пред Бог, като преди това той сам се очистваше да не вземе Бог да го убие, защото пред Бог не може да има нищо несвято. Принасяше в жертва, Бог гледаше кръвта, която е пролята, виждаше греховете на, на народа си и заради пролятата кръв той прощаваше греховете на народа и така до до другата година. Текстът обаче ни казва, че ние имаме велик първосвещеник, който не е в някакъв ръкотворен храм. Вижте къде е той. Той е преминал до най-високите небеса. Той е в Божието присъствие. Днеска, и това искам много да го запомните, мили брати и стри, днеска има една личност с прободени от пирони ръце, която в момента се моли за Тебе и за Мене пред Господа. Той е нашият посредник. Това е нашата изповед. Затова ролята на днешно време на пастри и на свещеници не е да посредничи. Кажи го на попа или на пастира, той ще го каже на Бога. Не. Ролята е да ние сме като пъте показатели. Ние насочваме хората към Исус. Ние не можем да сме посредници. Имаме един посредник. Имаме един първосвещеник. Исус Христос. Аз не мога да занеса вашата молитва до Бог. Исус може. Моята роля като пастер, като свещеник е най-единствена. Да ви заведа при Исус. Затова проповядваме, затова изучаваме Словото, затова се молим, затова се събираме, за да можем да ви приведеме по-близко и по-близко до лична връзка с Исус Христос, Божия Син. Та първото условие е да държиш това, което изповядваме, нашата изповед, е да възлюбиш Господа. Исус казва, първата най-велика заповед е да възлюбиш Господа с цялото си сърце, с целия си ум, с цялата си душа, с цялата сила, с цялото си естество. Всичко, което правиш, да бъде от любов към Господа. Исус казва и втората като не е да възлюбиш ближния както себе си. Това е което се изисква. Казва върху тия две заповеди се крепи цялата Библия, целият закон. Тия две работи изпълниш ли ги, стремиш ли са към тия двете, ти ще имаш правилна връзка с Господа. Второто нещо за да държим това, в което сме изповядали, първото е да имаш обич към Господа, да осъзнаеш какво е направил за тебе, да осъзнаеш, че днес като Той се моли за тебе в Божието присъствие. Второто нещо е, когато дойде философията, науката, психологията и всички тия нови Неща, които идват и те мъчат да те разобедат, че има Бог и че сме някакви маймуни, които сме станали на хора и такива неща. Ти да имаш вътрешен мир, като знаеш от опит, че Бог ти е възлюбил. Усетил си прошката, която Той е дал в твоето сърце. И ти си усетил, че Бог е жив, че Бог е благ, че Бог е истинен. И е когато това си го усетил, каквото и да ти казва, ти да кажеш, да, ама аз знам. Аз вярвам, аз съм уверен. Това е вярата. Увереност, че има Бог, че ме е възлюбил, че е дал сина си за мене, че аз покайвайки се за греховете си, имам правото и получавам титлата да бъда Божие дете, Божие сини, Божие дъщеря. И Бог започва да се отнася към мене като към син и дъщеря, не като дете, като син и като дъщеря. И третото нещо да държим това, което изповядваме. Първото беше да възлюбим Господа. Второто беше да... Нещата, които ни се мъчат да ни откажат от Господа, ние да, да знаем с увереност, че това наистина не е вярно и че Бог е истинен. Третото нещо е да не сме толерантни към греха. Тая дума сега много се използва толерантен, нетолерантен. Библията казва, не дей да бъдеш толерантен към греха. Греха има една единствена цел, да те вкара в пъкала. Ма може да е много сладко. Има ли сте момент от живота, когато просто вие Знаете, че не е правилно, но някак си ви е кеф да мислите зло за някой друг. Знаете, че не е правилно. И сега, ако може, една светкавица, бум, да го гръмне и нещо. Дано няма. Но някой път до такава степен сме увредени от греха. Такива неща създава около нас. Та казва, нека животът ви и думите ви да не са в противоречие едно с друго. Да не говориш едно, а да правиш друго. Бог не е за подигравка. Божието Слово е остро, като меч от двете страни. То като влезе, няма само долу да реже, то ще реже отгоре. Всяка една част до намеренията ти, тя ще бъде изпитана от Господа. Затова с Бог шега не бива. И следващите стихове ни казват, че имаме една изповед. Защо е всичко това? Защо да държим това, към което сме изповядали? Защото нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите слабости, а имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак е без грях. Обърнете внимание, мили брати и сестри, автора как набива на фразата първосвещеник. Друг посредник между Бог и човек няма, освен Исус Христос. Това е нашата изповед, това е смисъл на нашия живот, това е нашето спасение, там е нашата радост, там е нашата отеха, че Той днеска стои в Божието присъствие и се моли за Тебе и за мен. Посредничи между нас и между Бог. И ни обяснява, защото той е специален първосвещеник. Нямаме такъв първосвещеник, който да не може да състрадава с нас в нашите слабости, а имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак е без грях. Защо да устояваме в вярата? Защо да търсим Господа? Защо да израстваме в Господа? Какъв е смисъла на всичко това? Защото водача на нашата вяра, Исус Христос, няма да ни накара да правим нещо, което сам той не е направил. Но това е много важно да го осъзнаем. Онзи ден гледах един а, филм по а, History Channel, един канал за историята и говориха за Първата световна война. Интервюраха различни войници. Той е стар филм, те вече са си заминали. А, пенсионери, те казваха, това, което най-много наядосваше, защото това е първата голяма война, световна война. Дори наричаха войната на всички войни, която като свърши би трябвало вече да има мира, ама проблема е някъде друга, не, не е в уражията. И а, той казва, това което най-много ме притесняваше беше, докато аз съм в окопите и ми се казва да устоявам, и ми се казва да бъда силен, и ми се казва да бъда... Да, да, да се боря, да слагам байонета и да отивам с пушката да убивам другия, той, който ми дава заповедите, е седнал в бункер, укрепен от всякъде, и си пие сутрин чай, и вече и следобед кафе, и ми дава заповедите, и е на топло, и е на хубаво, а аз мръзна, аз студувам. Ей, това казва най-много ме ядосваше. Библията ни казва нещо друго. Нашия водач, Исус Христос, пръв влезе в битката. И това е невероятно нещо. Един автор каза, какво е да си водач на тълпа? Водача на тълпа казва, той каза, айде, напред всичките. Давайте. Аз съм ви казвал, какво трябва да правите, давайте напред. Той казва, какво е да си истински водач? След мен. Следвайте ме. Нашия водач на християнската вяра направи точно това. Ние нямаме първосвещени, който да не може да състрадава с нас в нашите слабости. А имаме един, който беше във всичко изкушен, без да съгрешава. Исус няма да дойде днес и да каже, събуждайте се, айде какъв той е начин на живот, давайте, написал съм ви Слово, дал съм ви всичко, не. Той казва, следвайте ме. Обърнете внимание колко стихове в словото Матей 11 глава. Исус казва, вземете моето иго върху себе си и се научете от мене. Както аз правя, така и вие правите. В нощта, когато изми нозете на апостолите, най-големия символ на смирение, даже Петър каза, няма да мамиш до края на живота ми. В момента на най-голямото смирение на Господа, той каза, аз ви оставих пример. По едно време те си казваха, Господи, искам да съм отляво ти, искам да съм отдясно ти в слава. Исус каза, не, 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 не. Това не е на, нашия начин на живот. Който иска да е първи, той трябва да е слуга. Хората имат ръководители и ги наричат благодетели. Но при вас не трябва да е така. Вие трябва да се грижите един друг. Най-големия сред вас трябва да е най-големия слуга. Исус показва това. Най-големия Божия син дойде, смири се, умря с най-позорната смърт. Говорили сме за това нещо. И днеска Исус ни казва Знам какво е да живееш в този труден свят. Знам. Той имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но пак остана без грях. Исус казва, знам какво е да се подчиниш на Бог, когато няма абсолютно никакъв смисъл в твоя ум да се подчиняваш. И фразата е много интересна, която използва текста Нямаме такъв първосвещение, който не може да състрадава. Не е съчувства. Щото съчувства, аз не знам как наистина се чувстваш. Когато бях а, спортист в, а, в университета, имаше много контузии сред атлетите, защото на колкото по-високо ниво тренираш, по-напрегнато, толкова по-контузи има. И малко с надсмешка гледах баскетболистите, тези двуметровите яките, как извиняш? Ахиле е скъсал, а, някакво сухожилие е скъсал, кръстни връзки скъсал, глезени връзки скъсал, менискус скъсал и аз си викам, о, аз съм канара, нищо няма да ми стане. Тия са някакви... Да, съчувствах им, като ги гледам как куцат с патериците и това, но не можех да състрадавам до момента, в който моя менискус не се скъса. И трябваше да на операция. И страха беше голям, защото няма я мама. Аз съм друга страна. Меми се къса ми ниско. Са днеска и ми казват, утре в 6 часа идваш на операция. Няма на кой да звънна. Отивам на операция. Той ми казва, към какво си алергичен. Ми, мама знае. Аз не знам към какво съм алергичен. И буквално отидах на операцията с идеята, че има вероятност повече да не стана. Аз за първ път съм бил на операция. Нищо не знам. Буквално бях приел. Смъртна присъда, али така да се каже. Но след това аз можех вече да състрадавам с другите спортисти, които също страдаха. Автора ни казва, ние нямаме такъв първосвещеник, който да ни юрка и да ни казва, давай, давай, трябва да простиш, трябва да се смириш, трябва, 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 трябва. А един, който казва, знам колко е трудно да се смириш. Аз го направих. Знам колко е трудно да простиш, когато те плюят в лицето. Знам колко е трудно, когато идваш при своите си, пък своите не те познават и те отхвърлят. Знам колко е трудно, но устой, защото аз също устоях. А имам един, който е бил във всичко изкушен, но без грях. Не знам за вас, но когато аз съм в отеснение или в трудност в живота, много ми помага, ако някой дойде и ми каже, знам какво е. И аз минах през това нещо. Ама, дерзай, ще устоиш. И някак си ми помага. Всеки един от нас има един, който може да дойде във всеки един момент от нашия живот, във всякакво изпитание, във всяка трудна ситуация, Исус Христос, Божия Син, и да ти каже, Знам какво е. Знам какво е да си отхвърлен. Знам какво е да си имал проблеми. Знам какво е да не са те разбирали. Знам какво е да не са те оценявали. Знам какво е, знам какво е. Знам какво е да си бил унизен. Знам абсолютно всяка една част. И тук е един интересен въпрос. Какво означава, а имаме един, който е бил във всичко изкушен като нас, но без грях. Защото ние от много неща се изкушаваме. И въпросът, който трябва да се зададем, искам да ви прочита един богослов Чарл Спържан, какво казва, защото по-хубаво от него аз не мога да го кажа. Нашия Господ не е ставал жертва на изкушенията, не е падал в тях, но в живота си е бил предмет на постоянна атака от тях. Той никога не е можел да бъде толкова изкушен, че да се греши. Той никога не е използвал Божествената си сила, за да прескочи някое от атаките и изпитанията, изкушенията, с които ние се сблъскваме. Исус можеше да направи камъните на хляб, когато Сатана го изкушаваше, но не го направи, защото ние не можем да направим камъните на хляб. А той трябва във всичко да ни състрадава. Ако ти днеска си гладен и си в трудност, Исус ти казва, аз знам какво е. Не ти съчувствам само, а ми състрадавам с тебе. Аз знам какво е да минаваш през такъв проблем. Когато беше на кръста, разпънат, умиращ, Божия син, знаете, абсолютно чисто гол, рисунките, които ние имаме, т.е. една кърпичка, чисто гол е бил унижен, пребит, смачкан от бой. Божия син, който е създал света. И имаше ини хора, които минаваха при него и му казваха нали си Божий син? Слез от кръста, слез от кръста и покажи колко си силен. Щото ако се замислим, това е голямо свидетелство. Смачкан от бой от римляните, осъден от евреите, разпънат на кръст най-позорната смърт до ден днешен, която може да има. И изведнъж, ако той слезе от кръста, той ще покаже колко е велик и това беше едно изкушение, което му се казваше. Нали си Божий син? Слез от кръста, покажи кой си, за да можем да повярваме в тебе. Обаче Исус е Бог премъдър. Той знае защо е на кръста. За да изкупи тебе и мене от нашия грях. Толкова ни е възлюбил. Също текста ни ни казва, че Исус имал някакво желание да греши, ама нещо го е спирало. Прино, когато отива в храма с камшика си спомняте, обърна масите на обвинителите на пари. Исус не му идвало идвал изкушение да грабне нашия и да я сложи в джоба. Не, не, не. Това ни казва текста. Той казва, че във всичко е бил като нас. И въпросът, който задаваме е, защо тогава той дойде и стана човек? Три са основните причини. Първата е за да ни покаже кой е Бог. В днешно време, всеки един, ако Исус не бе дошъл и каже, Бог е дърво, Бог е птица, Бог съм аз, Бог е това, Бог е онова, можеше и да е прав. Но в момента, в който Исус дойде, Бог в плът, въплатен, ние имаме в реалност какво представлява Божието присъствие. На едно място питаха Исус, покажи ни Отец и достатъчно е. Исус казва, толкова време съм сред вас, не си ли ме познал? Мен сте видяли, Бога сте видяли. Това е много важно да го осъзнаем. Затова целият свят рита срещу Библията и срещу християнството. Единствената религия, която ти казва как изглежда Бог в неговата си същност. Неговия характер. И той казва, друг път, чрез Бог няма, чрез мен. Аз съм и пътят, аз съм и истината, аз съм и живота. Второто нещо, Исус дойде за да умре на кръста. Много е важно и това нещо. Твоето и моето изкупление, спасение, е възможно поради факта, че Бог взе моя грях, твоя грях и го сложи на Исус и наказа Исус заради твоя и моя грях. Той беше като една гъба абсорбира Божия гняв за греха, вместо да е върху тебе и мене, да дойде върху него. Затова е той е нашия велик първосвещеник. И е първосвещеник, който може да състрадава с нас. Ние едвам се движим с нашия си грях. Лъжем, крадем и всички тези работи, и проблеми имаме, и проблеми имаме. Исус понесе греха на целия свят върху себе си. И третото нещо. Защо Исус стана Бог? А защо Бог стана човек? За да може да състрадава с тебе и с мене. В Стария Завет, ако четеме, когато някой спадне в нужда, извиква към Господа, Господ идва и му помага. Давид е писал колко псалми. В скръпта си извика към Господа и той ни помогна. Бог не се променя. Бог идва и помага. Обаче в Исус Христос Бог не само помага, Бог абсолютно точно знае през какво минаваш и какво изпитваш в трудностите в живота. Защо е това? За да можем с увереност да кажем, Бог знае какво ми е. Много добре знае какво ми е. И аз мога да отида при Него за отеха и да държа това, което изповядвам. Защото Той много добре знае през какво минавам. Чувствали ли сте се някога като отхвърлен? Ако да, Исус бе отхвърлен. Исус най-добре знае какво е да отидеш при своите си и своите да не те приемат. Имате ли близък, който в момента ви разбива сърцето? Нещо неправилно става и върви срещу вас и просто начина му на живот не е правилен. И вие страдате и скърбите и страдате. Исус много добре знае. Той се изправи пред цял град и каза Ерусалиме, Ерусалиме, колко пъти съм искал да събира твоите чада, както кокошка прибира пилетата си под крилата си, но не искахте. Исус знае какво е да е отхвърлен. Исус знае какво е да има проблеми. Искам да ви попитам днеска, мъчно ли вие, като гледате резултата от греха в този свят? Скърбите ли за войната в Украина, която става, че два народа се избиват до, до смърт? Скърбите ли, че има глад по света, когато се казва, че всеки ден развитите страни толкова храна хвърлят, България е една от тях, която може за един ден хвърлена храна да нахрани гладуващите за цял месец. Ние сме също в кюпа. Нека да не си мислим, че сме по-добри. Скърбим ли за това? Че ние се освимваме като ядем, когато има хора, които не могат. Скърбим ли, че има корупция? Или се озлобяваме? Разликата е огромна. Скърбим ли, че има нечестие? Защото Библията казва, блажен този, който скърби за правдата, защото той ще се отиши. Бог ще те отиши. Скърбим ли, че има аборти? България, знаете, от 1960 до 2010 документирани имаме 6 милиона аборта, а сега ревем, че сме малка страна, че ни е намаляло населението. И тогава аборта е бил скрито, покрито, а сега нали, вече има повече свободи за това. Кой знае какви са цифрите сега? Не ни е виновна властта. Не е виновен изтока, не е виновен запада. Грехът е виновен. Нещо, което е в абсолютно всеки един от нас. Няма да говоря и за болестите. Че има момент, в който като превалиш една възраст, ще кажеш, че всичко започва да се разглабя от тебе. Някой случай пък на млади хора започва всичко да се разглабя. Вие скърбите ли, мили брати и сестри, за тези неща? Исус знае какво е да скърбиш изправен пред гроба на Лазар. Виждайки как греха е разкатал абсолютно всеки един от нас и текста ни казва Исус плака. Той много добре знае през какво минаване. Чувствали сте някога за изоставени. Никой не го еня, никой не го е грижа за вас. А Исус го е чувствал това. В момента на най-голямата му агония, Гециманската градина, тримата, които бяха най-верни, заспаха, вместо да се молят и да го подкрепят. И накрая, когато отиде на кръста, всичко се разбяга. И дори той каза една много интересна дума. Боже мой, Боже мой, защо си ме оставил? Представете ли си агонията, Бог син, който е неразделно свързан с отца от вечността, това е същността му, да трябва да изговори тия думи. Каква тежест, какви трудности. Изпадали се някога в ситуация, когато толкова е трудно, толкова сте объркани, че стига се до момент, където молите да има, друго, да има някакво друго решение на, на, проблема. Исус много добре знае през кога минавате. В една градина, наречена Гециманска, той отправи една молитва и каза, отче, ако е възможно, тая чаша на, на скръп, която идва върху мене, целия грях на света, да ме отмине, обаче той устоя, без грях. И каза, но не моята, твоята воля да бъде. Един ден имаме един общ враг, смъртта. За всеки един от нас това ще стане реалност. Освен ако Господ не се върне преди това. И това е момента, в който си в долината на мрачната сянка. Където никой, ама никой от живите ти, роднини и мъртвите не може да е около тебе. Абсолютно сам си, освен с Исуса. Защото той победи смъртта. И Давид може да каже и в долината на мрачната сянка, ако ходя абсолютно сам, няма да се оплашва защо ти си там. Та днес не трябва да има тук в църква и по цялата земя човек, който да има причина да не държи изповета на Исус Христос, като каже, Бог не знае какво ми е. Не може да го кажем това. Много добре знае Исус Христос какво ни е. Чувал съм един пример а как може това да се опише. Ние не можем да осъзнаем дълбочината на тая опитност, която Исус е имал в тия думи. Бил е във всичко изкушен като нас, но пак без грях. И това, което съм чувал, казва, представете си, че трима човека носят един и същ товар, 100 кг. И им е ми казано, от тук трябва да го носят 100 км. И когато го занесеш на 100 км, тогава делото е завършено. И казва, първия го носи, обаче не 10 км, 10 минути не може да изкара и грохва и казва, аз съм до тук. Вторият е малко по-силен, качва си тия 100 кг на 50 кг на себе си, отива на 50 км, обаче грохва и казва, аз съм до тук. И третия хваща тежеста и отива до стотния километр, поставя там, къде трябва да бъде и казва, свърши се. И тримата носиха един и същ товар. Нали така? Ини и същи килограми. Но някои клекнаха, съгрешиха. Първият си казва, а къде ще са потя да нося толкова килограми, ще си скъсам някои сухожилие, почивам си. Вторият си казал, чакай се напия да се наям. И като се напил и наял, взял, че легнал да спи. Но третия, знаеки какво трябва да се извърши. Същия товар, но до край, без да бъде изкушен, да изпусне този товар или да се откаже от това нещо. Толкова е велик нашия Господ. И ако това до сега не ни носи отеха, да продължаваме във вярата. Чуйте как продължава следващия стих. За това, като знаем всичко това, като знаем, че имаме първосвещеник, който всеки ден, постоянно в този момент се моли за нас, като имаме един, който напълно добре знае през какво минаваме всяко едно страдание, ни казва, за това, нека пристъпваме с дразновение. Думата е дързост. Не е плахо, Създразновение към престола на благодата, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага в подходящото време. Текстът казва, когато ти отидеш пред Божия престол в молитва, молейки за помощ, ти не виждаш огън пояждащ. Ти виждаш един мъж с прободни рани на ръцете, който ти казва, Ела, аз знам през какво минаваш. Той бе изкушен към неверие. Сатана, когато го изкуши, му каза, Ако си Божий син, направи тия камъне на хлябове. Не дай да разчиташ на Бог. Ами ти имаш тази сила. Направи я. Но Исус знае, че ние не можем да правим хляб от камъни и трябва да разчитаме на Божията помощ. Затова Той казва, аз знам какво е да си изкушен да използваш вратички. Аз устоях, уповавайки на Отец и ти устой уповай на, на Господа. Много често... Нашия народ, нашата култура е изпълнена, може да не е само нашата. С фрази, които са противни на Господа. Помогни си сам, за да може и Бог да ти помогне. А, това е най-голямата глупост. С какво може да си помогнем? Ние до сега сме задълбали надълбоко. Какво да изкопаем още 5 метра надолу? Не. Викаш към помощ за Господа. Разчиташ на Него. Друга фраза е, лозето ни иска само ами и мутика. Ще кажеш, че всичко зависи от нас. И накрая всичкото е, че лозето иска мутика. Въобще не иска молитва. Обаче живота ни е изцялостно разчитане на Господа. Много често си казваме, взимаш нещата в своя ръце. Няма църква, няма мърква, няма Библия, няма това. Бог ще те разбере, той вижда, че си назор. Бог бавно работи, да, той, той върши работите, обаче бавно работи. На тебе на момента до 3 секунди ти трябва да имаш решение. Исус бе изпитан по този начин. Но той каза, аз разчитам на Бога. След това Сатана го изпита и му каза, ако си Божий син, отново, ако, си, ако, ако имаш тая власт и ти я имаш, не само да разчиташ на Бог, хвърли се от върха на храма, понеже е писано, ще заповяда на ангелите си на ръце да те носят, да не би да удариш в камък краката си. Исус е, каква сила ще има, ако скочиш от върха на църквата, и тук се е насъбрал целият народ, и изведнъж ангели дойдат от небето, и те носят. Исус казва, о, не, не, Бог не се изкушава. Аз не мога да изкушавам Господа, моя Бог. Аз трябва да му се доверявам. Ние имаме такива изкушения постоянно. Абе излъжи в работата, бе. Скри там нещата. Остави морала и етиката. Живей си. Един живот живееш. Готов ли си да изпиташ Господа за твоя лична изгода? Сатана ни спира. Показва му всичките богатства на света в миг на око. И му казва всичко това е дадено на мене. И аз мога да го дам на който си поискам. Поклони ми се и е твое. Ако, мили братя и сестри, Сатана каза на То, който го е създал, Исус Христос, който е създал ангелите, да му се поклони. Колко повече Той ще тръгва да изкушава тебе и, и мене. Изкушенията какви са? Живей за удоволствието. Един живот живееш. Живей за славата. По един или друг начин поклони се на Сатана и недей да разчиташ на Бога. При всичките изкушения Исус устоя. Той е голям товар от 100 кг, той го занесе до крайната си цел, без да се умори, без да се греши, въпреки, че е бил изкушаван. И накрая каза, завършено е делото. Завършено е делото на спасението. Та когато кажем, че имаме Исус, Той състрадава не само съчувства. Той знае как се чувстваме и знае трудностите, през които минаваме и текста за това ни казва, за това нека пристъпваме с дразновение към престола на благодата. Това е много важно, мили брати и стри. Бог няма да ни се смее, ако отидем при Него и кажем, искам помощ. Чуйте, Яков какво казва, но ако на някой от вас не достига мъдрост, Знаете как продължава текста? Нека пълзи като червей до Бога? Не. Нека поиска. И Бог, който дава на всички щедро, без да укорява, ще му бъде дарена. Господ се удоволства и наслаждава, когато ти, Неговото дете, отиваш при Него и молиш за мъдрост. Господи, Той е свят е труден. Това дете, как да го гледам? Той е мъж, как да го оправям? Себе си, Господи, как? Ми роднините си, ми колегите си, ми работата си, ми, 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 Господи, една голяма планина на затрупва. Исус казва спокойно. Ела при мене. Престъпвай дразновенно пред трона на благодата. Защото няма да видиш един, който така прави. Или с пръчката да ти би и да ти казва, айде, по-бързо и напред, не. Той ще ти каже, аз знам през какво минаваш. Защо няма Бог да ни се подиграва? Защото е бил един от нас. В плът. И много добре знае какво е, когато си в трудност. Господа ни благослови, мили брати и сестри. Дано тези думи на Словото донесат отеха за всеки един от нас. И моето желание към всеки един от нас е стих 16 да се изпълни. Но за да се изпълни има едно условие. Трябва да признаеш, че си грешен. Не да се извиняваш. Бог знае много добре. Божието Слово казва меч двостър. Разпъва всичко. Режи от двете страни. Духът, душата, плътта, мозъкът ти. Влиза навътре. Намеренията ти. Бог не може да го излъжиш. Може да излъжиш полицията, може да излъжиш съдиите, може да... всичко може да излъжиш. Мама може да излъжеш, Но Бог не можеш да излъжеш. И накрая кофтито е, че пред Него ще се изправиш на съд. Затова, докато е днес, докато чуваш Божия глас, утре може да те няма. Приеми го за Твой Господ и Спасител. Не закоравявайте сърцето си. И когато го направите това, Той става Твой Първосвещеник. Комуникацията ти с Бог минава през Него. Той е посредника между Бог и човек. И ти навлизаш в Божията почивка. Вече няма нужда да лъжеш. Вече няма нужда да се напъваш, вече няма това, ти се успокояваш в делото на Исус, което прощава твоите и моите грехове. Няма нужда вече да се мъчиш как по-добре да угодя на Бога. Не можеш. Затова Бог изпрати сина си да помогне. Не можем да угодим на Бога. Можем да се наслаждаваме на този подарък и да възлюбим Господа с цялото си сърце. И когато всичко това стане, имаме това чудно обещание, нека пристъпваме с смелост, с дързост, с дразновение към престола не на огън, на благодата. Там ще намериш благодат, за да придобием милост и да намерим благодат, която да помага в подходящото време. Подходящо ли не е времето? Ого! че как, кой няма нужда от помощ? Господа ни благослови, мили и стри. Нека да се помолим. Очи святи и праведни, благодарим ти за това чудно слово, което си оставил за нас. Благодарим ти, Господи, че то е живо слово. Ето писано преди 2000 години, ама все едно е писано преди 5 минути за всеки един от нас. И ти благодарим, Господи, за това, защото ти си същия вчера, днеска и завинаги. Ти не си, ти не остаряваш, ти не си вех. Твоето слово не остарява, то не е вехто. Той е Господи Слово, което е активно и е на истинско за всеки един от нас, във всеки един момент от човешката история. И ти, Господи, се справяш с най-големия проблем. Не пари, не здраве, не имоти, въпреки че и там помагаш, но с греха. За да може, когато затворим очи в този свят, да ги отворим в слава. В Твоето присъствие. Простени и възстановение. Ако има някой сред нас тая вечер спасител, който тая сутрин, който не се е покаял, не е поискал прошка от Тебе, моля Те, Господи, да го сторят. И да дойдат изцелителни времена в живота им. И изцелителни, защото усещат Божията милост и Божията благодат. Благодарим Ти за всичко, което правиш за нас. В името на Исус. Амин.